Добър ден и добре дошли на откриването на нашето 15-то издание на дарителската кампания «Осиновете врачанско семейство». Аз съм Милена Найденова, официален говорител на кампанията за 15-ти пореден път. На консорциума от организации и институции, които участват всяка година в нашата кампания. А сега искам да чуете, да направите малко местенце, за да може Жаклин Петрова от Младежки център към община Враца да прочете своето есе «Моята молба». Заповядай, Жаклин. Искам да кажа, че много се радвам, че съм тук с вас на този много хубав, светъл празник, Денят на християнското семейство, който е свързан с добротата. И ние точно за това ще си говорим, т.е. аз ще говоря. Моето есе се казва «Моята молба». Скъпи човеко, извинявам се, ако те притеснявам в забързаното ти ежедневие, но ми се иска да споделя нещо с теб. Нещо, което ме тревожи от известно време. Започнах да забелязвам някаква студенина в погледа на хората. Равнодушие и егоизъм. Всички бързат, тичат за някъде и все нямат време. Нямат време за приятелите си, за семейството си, да и за себе си дори. Какво толкова правят, не зная, но със сигурност знам едно. По този начин нараняват не само другите, но и себе си. Отделят се от човешкото и заживяват в своя собствен егоистичен свят, преследвайки древни материални цели и правейки планове за живота, без да осъзнават, че животът е това, което им се случва в момента, както е казал големият мечтател Джон Ленън. Може би преследват толкова желаното щастие, но къде е то? Не се ли открива в малките, добри дела? Не е ли в усмивката, прегръдката и подадената ръка? Не е ли в благата дума, целувката и дарената топлота? Кажи ми, приятели, ако бъркам, но мисля, че щастието се постига чрез доброто сърце и топлата душа. Дали пък сухото материално ежедневие не ги е заслепило и не виждат болката и страданието на другите? Всички искат да се издигнат в кариерата си, но не обръщат внимание на свършеното. Готови са и през себе си да минат дори, но да се докопат до голяма кариера. Всички се стремят към нови връзки. Но без да се потапят в тях. Всички искат да бъдат обичани, но никой не иска да дава любов. Всички искат на всяка цена да се здобият с много пари и допускат загубата на любимите си хора. Различни хора, а всъщност толкова еднакви, с еднакви цели и идеали. Толкова различни съществувания, а всъщност толкова идентични. Пишат ти човеку с една единствена молба. Недей да ставаш и ти като всички останали. Моля те, остани си милият, загрижен и добър човек, който е мислещ, съпричастен и различен. Бъди внимателен и отзивчив към себе си и другите. Уважавай приятелите си и обичай семейството си. Показвай и доказвай любовта си във всеки един миг. Недей да отлагаш неотложното за следващия ден, защото времето е тук и сега. Не чакай утре, за да започнеш да живееш, защото животът вече тече. Твоят и моят живот са кратък миг от вечността и ние решаваме какво да направим и оставим след себе си. Наш е изборът какви да бъдем и как да се отнасяме с другите, с какво да ни запомнят. Ще си позволя да завърша с един цитат от Жорж Санд. Пази добре в себе си това съкровище, добротата. Знай как да даваш без колебание, да губиш без съжаление и как да придобиваш без подлост. Моля те, приятелю, остани поне ти човек. Благодарим на Катрин, на Жаклин. Никога не съм предполагала, че ще се вълнува всеки път. От детска градина Българче, четвърта подготвителна възрастова група пчелици. Са тук
Те са наши традиционни участници. Това е техния най-голям дар за нашата кампания. Директор, госпожа Калинка Доранкиева. Започваме с песента Мама и татко. Мама и татко. С мама и татко. Абонирайте се!
повеселим се без почивка. Лек за всяко нещо, трудно са домашните усмивки. Татко Боби е учител, кака бела ванелина, мама в банката служител, аз пък в детската градина. Всички хора сме здрави, живеем най-задружно, в магалата стои се славим, повече не ни е нужно. А сега давам думата на госпожа Петя Долапчиева, заместник кмет на община Враца. Заповядайте, госпожо. Уважаеми организатори, партньори, домакини, гости, приятели на днешното 15-то издание на събитието на Врачанско семейство, скъпи деца! Имам приятното удоволствие да поздравя всички вас с днешния прекрасен празник, Денят на християнското семейство, от името на кмета на община Враца, господин Калин Таменов. С прекрасния празник, Денят на християнското семейство и християнската младеж. Семейството, което всички ние имаме, което е нашата опора в трудните дни, което е топлия огън в мразовитите нощи, което е здравото рамо, на което се опираме, когато имаме трудности, което е нашата радост и усмивка, което е мястото, в което заедно чертаем светли пътеки и се радваме на останалата дина след нас, семейството, което е нашето всичко. Нека във всеки ваш дом да има много усмивки. Бъдете живи и здрави, бъдете щастливи, бъдете усмихнати, обичайте се, подкрепете се и нека да пребъдете всички вие, защото днешния ден наистина е много специален.
Бъдете благословени и весел празник! Благодаря. Давам думата на господин Мирослав Комицки, заместник областен управител на област Враца. За мен е чест Деня на християнското семейство да поставим началото на настоящата и поредна благотворителна кампания, особено по синовия врачанско семейство. Осиновяването е символичен израз на съпречестността, мъдростта към децата в неравностойно и трудно положение. Благодаря на организаторите. Благодаря ви, госпожо Васкова, и на вас, че вече 15 години правите провеждате настоящата кампания и на вашите партньори. Нека бъдем по-приветливи и поздравление за това, че правите погледата на децата по-топла и по-светла. Пожелавам успех на кампанията. Благодаря. Давам думата на господин Румен Антов, председател на Общински съвет Враца. Благодаря. При изпълнението на децата от детската градина се върна в моето детство. Беше прекрасно, усещането е невероятно. Ние тогава нямахме чак толкова много празници, но все едно беше изключително приятно усещане. Благодаря ви, деца. Да. Уважаема госпожо Васкова, уважаеми дами и господа, гости на днешното събитие. Днес в деня на християнското семейство, който за 15-ти пореден път стартира благотворителната кампания «Осинови врачанско семейство», аз особено съм щастлив от мое име и от името на Общински съвет Враца да ви приветствам за тази прекрасна инициатива. Да бъдем добри, да бъдем сърдечни и добронамерени, да бъдем грижовни. Само така ще успеем да върнем усмивките на всички деца. Да даряваше висше човешко добродетел, която изпълва сърцата ни с радост и удоволствие. Особено в навечерието на най-светлия празник Рождество Христово. С тази чудесна инициатива вярвам, че заедно сплотени като голямо християнско семейство, ще преодолееме незгодите и ще дарим още много деца с красиви и радостни мигове. Пожелавам още дълги години чрез кампанията да се трупат поводи за гордост, поводи за радост и моменти на истинско удовлетворение от добре свършената работа. Още веднъж честит празник на всички, деня на християнското семейство. Бъдете здрави и щастливи. Благодаря ви. Благодаря на господин Антов. Давам думата на председателя на кампанията и председател на управителния съвет на Дома на науката и техниката. Жарко и на вас. Добър ден! Скъпи мои дарители, скъпи мили мои съграждани, за 15-та поредна година аз изправям пред вас винаги развълнувана, винаги трепетна, изпълнена с изключително силно чувство на благодарност към вас, защото вие с вашата щедрост, с вашите християнски добродетели, ние заедно успехме да сътвориме най-красивата, най-тежливата, най-необяснимата кампания по синовете врачанско семейство. Няма такава кампания в България. Няма аналог. Най-силното чувство, най-силното качество на кампанията ни, че тя е анонимна. Какво високо нравствено чувство, каква душа трябва да притежава човек, за да може да дарява анонимно. За да усети, той не може да ги види, да усети щастливите майчини сълзи за това, че нейното дете не е забравено, както се казва, твори от царя, а за Коледа на вечерта на Рождество Христово, то получава подарък. Знаете ли какво значи един баща да каже: моето дете, моите деца, за първ път
за Коледа получават подаръци и те са като другите, когато минават пъхме гасковите витрини и гледат с задъл поглед. И това всичко е един сюрприз, това е една изненада, това е неочаквано. Тук е нашата сила. Аз мисля, че тази кампания има двояка стойност, защото тя направи едно общество на дарители. Тя ни направи действително с християнски добродетели. Ние не искаме реванш, не искаме, в кавички казвам, потреба да ни е на стената, за това, че ще направя добро. Аз съм го направила, защото аз имам потребност да бъда добра, да бъда милостива, да бъда жалостива, да върна детската усмивка на вечерето на Рождество Христо. Тая година, по стечено обстоятелствата, има още един голям празник. 10 години от пълноправното членство на България в Европейския съюз. И ние днес сега сме за навечер, след един месец, България 1 януари 2018 година, ще стане председателстващ Европейския съюз. Мисля, че то просто си е дошло на место, тая вишната 15 години, да посветиме на това членство, на нашето председателство, да си пожелаем изключителни реални успехи и да продължаваме с това темпо да нарастваме, защото когато ние стартирахме с тази кампания, тръгнахме с 38 деца, сега гоним над 100. Дай Бог следващата година да бъдат още повече. Сърдечно ви благодаря, пожелавам на всичките здраве, късмет, успех и много усмивки. А сега на празниката на празник, с чувство на голяма благодарност, изключителна признателност за партньорството, за съпочестността на община Враца, искам ви благодаря от името на Организационния комитет е този пакет. Областна администрация, това се разбира в нашата кампания, няма да е същата. Чувство на благодарност и признателност от Корин Комински. Има нещо символично, че тая кампания се роди под покрова на читалище развитие. На той е достолепен, многовековен паметник, развъдник на културата, на културата и на просветата. Госпожа Кара Иванова. Заповядайте и до още дълги години да ми притягате тук. И специални, кордови благодарности към една много сформирана формация от 2 години. Това е младежкия център към община Враца, които са ни неотменни, наши партньори, искрени благодарности. От ръководството и колектива на училище село Средно училище Христо Ботев поздравяваме госпожа Васкова за това, което се случва, защото тази кампания пожелаваме да се прераства все повече и да става по-мащабна. Благодаря ви. Благодаря. Нашето желание е друго да става все по-малко и все по-малко деца да имаме за осведомяване. Да продължат за детските рисунки, изложбата в детски рисунки е дело на 5 детски градини. Детска градина Радост, детска градина Единство, творчество, красота, детска градина Вълшебница, детска градина Бразичка и детска градина Детски свят. За първи път ще наградим най-добрите измежду най-добрите рисунки, които виждате. Давам думата на госпожа Ирина Иванова, Майчин център Българка. Наградите са осигурени от Майчин център. Добър ден от мен, честит празник на всички. Денят на християнското семейство, християнската младеж и денят на доброто. А кои са най-големите носители на доброто? Разбира се, децата, които творят тази красота всяка година за нас. Класирахме на трето място, много трудно ни беше да изберем, Любчо Генчев, 6 години, детска градина Радост. Любчо, тук ви е. На второ място Любомира Иванова на 6 години от детска градина Вълшебница. Любомира?
какво си. Поздравление за Любомира! И на първо място класирахме Катрин Мотакова, която е от детска градина Радост и на 6 години. Катрин. Извинете, един си по чувство го така. Поздравления за Катрин. И тъй като ни беше много трудно да изберем, имаме и две поощрителни награди. София Иванова на 6 години от детска градина Радост. Още една поощрителна награда, Рая Георгиева на 6 години от детска градина Брезичка. Рая Георгиева от детска вселена, детска градина. Да, детска вселена. Детска вселена, Рая. Тъй като от детска градина Детски свят, децата участваха с много картини. Ние им подаряваме една колективна награда, книжки, които да четат по Коледа на децата. Децата на Детски свят, ще ги дадем по-късно. Благодаря ви. А сега по установена традиция трябва да си свършим работата. Моля за господин кмета, кой ще изтегли първото картонче и да открие кампанията. Номер 6.